Здравейте, в това видео ще ви представим менюто Отчет. В менюто Отчет вие ще видите какво се случва графично с вашите средства през различни периоди. По подразбиране ще се показват всички ваши разходи по категории. Вие може да избирате категория, да избирате период или да избирате дали бъде графиката Donut или Bar Chart. Вие ще може да насетите върху всеки сектор и да видите разходите по вашите подкатегории. Нека наснем сектора пазаруване и ще видим, че имаме разходи по две подкатегории – хобби и електроника. А под графиката с вашите разходи вие ще видите два модула. Единият показва вашите разходи по главни категории, а другия показва вашите последни разходи. Нека да изберем нашите разходи да не бъдат по категории, а през времето. Вие отново ще видите вашите разходи в графична форма, този път в Bar Chart за последните 3 месеца. Вие отново може да изберете категория или период. Нека да изберем категория гориво и да изберем период 7 дни. Вече виждам графично нашите разходи за гориво за последните 7 дни. Ако не сте доходи и изберете по категории или през времето, вие ще видите същата функционалност като разходи, но този път графиката ще бъде само за вашите доходи. А ако не сте върху спестявания, вие ще видите вашите спестени пари за отчетения период. По подразбиране сайта показва 3 месеца. А ако изберете доходи към разходи, то вие ще видите графично отново вашите доходи към разходи, бар графика или в долна графика. Отново по подразбиране сайта ще ви покаже 3 месеца. С това приключва видеото относно менюто Отчет. Надяваме се да сме ви били полезни с това видео.